Виждам, че в ДПС има желание господин Пеевски да започне бързо с конституционната реформа. Явно новият парламент ще достигне нови висини в своето развитие. Предполагам, след това Халил Летифов трябва да оглави Централната избирателна комисия предвид сигналите срещу него в полицията за купуване на гласове. Господин Председател, къде е точката в дневния ред за имунитета на господин Борисов? Всички знаем, че главният прокурор е депозирал в Народното събрание искане за сваляне на него имунитет. Моля вие да припознаете тази точка като важна от дневния ред. Имунитета, господин Пеевски, спокойно, на господин Борисов, за да може господин Борисов, преди да бъде овладяна прокуратурата, да му се търси отговорност. Господин Василев, моля да вземете мястото си.